Има едно място, където Странджа планина къпе зелените си коси в морето, а той я залива с солени целувки. Там лятото е необикновено и дълго. Изкривите позлатяват водата, а залезите я къпят в пурпур. Нощите галят сетивата с тих ветрец, а дърветата шептят. Елате и се потопете. Тук ще се преродите за нов живот. Добре дошли в Green Life Beach Resort. Благоприятният климат и красота на местността са привлекли човека тук, по тези земи, още по време на бронзовата епоха. По-късно в района е основан гръцкият полис Аполония Понтика. Градът израства като важен търговски и пристанищен център. Някъде наоколо се е изправила огромна статуя на бог Аполон, считан за закрилник на града. Тя е отнесена от римляните, които завладяват и разграбват селището. През IV век градът отново е в подем, известен вече като Созополис, град на спасението. Старинният дух на Созопол може да се усети и днес. По кълдъръмените улички се срещат останки от различни исторически епохи, които създават уникално усещане за връзка с древността. Запазени са старинни дървени къщи от 19 век. Обликът на града се допълва от множество каменни църкви. В храма Свети Кирил и Методий са положени откритите наскоро при археологически разкопки мощи на Свети Йоан Кръстител. Днес Созопол е модерен град и популярна туристическа дестинация. Прекрасните природни дадености на района, богатият културен живот и архитектура са притегателна сила за български и чуждестранни туристи. В центъра на града ви очаква влакче, което за минути ще ви пренесе в спокойствието и простора на Green Life Beach Resort. Тук е зеленият оазис, който толкова дълго сте търсили. Оазис, който черпи от завладяващата енергия на древността. Комплексът е потънал в зеленината на естествената гориста местност на живописен залив до един от най-красивите плажове по Черноморието. Green Life Beach Resort предлага всички удобства за пълноценна почивка и е допирна точка на естествената красота с културата и очарованието на Созопол. Комплексът е построен с мисия да съчетае в хармония най-доброто от два свята – спокойствието на природата и комфортна среда за щастлив живот с близките ни хора. Полъхът на морския вятър и топлината на слънчевите лъчи щедро обливат Green Life Beach Resort. Изберете удобството на апартамент или самостоятелността на къща и изживейте незабравими мигове, изпълнени с безгрижие. Ако търсите уюта на собствения дом, това е вашето място. Тук може да избягате от забързаното ежедневие и да се връщате към вълността на лятото по всяко време на годината. Може да пренесете всички онези малки неща, които ви карат да се чувствате вкъщи и превръщат всяко място в дом, готов да ви посреща с топлината си, независимо от сезона. Ще откриете парченцата, които правят живота плътен и извикват във вас позабравени емоции. Ще си създадете малки приятни ритуали, които ви носят удоволствие. Като например да изпиете чаша ароматно кафе или освежаваща напитка до някой от басейните в комплекса, отправили поглед към хоризонта. Ресторант Дюн ще ви поднесе вкусен обяд и чаша бяло вино от специална селекция на открита тераса с магнетична гледка. Тук може да се насладите и на изискана вечеря, приготвена от нашите майстори-готвачи. Възползвайте се и от възможността спокойно да се отпуснете с любим човек в средиземноморската обстановка на Bar & Dinner Какао. За истински безгрижна ваканция може да пазарувате удобно, без дори да излизате от комплекса. В Green Life Beach Resort може да се отпуснете напълно и в същото време да се погрижите за самочувствието си. Оставете се в ръцете на опитните масажисти. Вдигнете тонуса в фитнеса. Поглезете се в салона за красота или си направете процедура в козметичния център.
Имате възможност да се разходите с велосипед на фона на спираща дъха гледка. Направете приятелска игра на футбол или баскетбол. А за тези, които искат да поиграят тенис, налице е вниманието на професионален тенис треньор, чието съвети ще ви помогнат да усъвършенствате своите умения. За любителите на екстремни преживявания не липсва поле за изява. Понесете се с джет по вълната на емоцията. Или заредете адреналин на сушата с АТВ, като излезете извън отъпканите пътища на забавлението. За да се чувстват щастливи и най-малките, винаги на разположение е детският център. Тук ги очакват безспирни забавления на сигурно място, под внимателния поглед на нашите аниматори. Лесно е като игра. Центърът разполага с всичко необходимо да разпали детското въображение и да осигури вашето спокойствие. Заедно с професионалния ни екип, малките могат да играят на воля в детския кът, да се включат в интересните образователни занимания и веселбата на организираните игри. Единственото нещо, което липсва тук, но няма да липсва на никого, е скуката. В центъра ще откриете и различни забавления за вече порасналите деца. Вечерта последвайте ритъма на партито в плажния бар. Заобиколени от комфорта в комплекса, без съмнение ще усетите повика на морето. До плажа ви отвежда приказна пътека, разположена между дюни и уникалните за района пясъчни лилии. От тук умайва красотата на широкия и ефирен Green Life Beach, плажът, който ви дава всичко, от което имате нужда. Потопете се в пълно безгрижие. Тук, в прохлада и меко удобство, нищо не нарушава спокойствието на хоризонта. Усетете полъха на нежния бриз, който гали вълните и си играе с водата. Чистият мек пясък, прозрачната чак до дъното вода, заобиколена от естествени гори. Всичко това е мечтаното, за което сте дошли. Защото именно животът край морето осигурява най-силно усещането за свобода и необятност, връщане към себе си и бягство от всичко останало. Хоризонтът предизвиква, притегляте в търсене на нещо ново, нещо непознато, нещо само на едно лято разстояние. Green Life Beach Resort. Природата близо до теб, за да се почувстваш далече.